маса усили. Дай неони, халогени, варненските махали. Двойни ауспуси, пропуснати знаци. Две туби хидро отзад багажника е баси. Две пичета и напета от буната до Арбана. Си питат ма кога повтаряме долни обитаци. Ланци като танкови вериги стъпят в грешния квартал. Ай хой, намери ги. Чакай ма под стълбите във Ейто и Таскал. Като ни се пакета направо са прави мазъл. Улена е лакти Муай-Тай в новия ти хол. За компрес няма турбина, две шишета Риванол. First and last warning, правят са на важни. Четем им инструктажи с белезник. Пред багажник див радиоактивен, но твоята сред последен е. Чака да я водиме в АЕЦ забелени. Погледи през рамо, вика че съм сладък. Някой да й каже че съм зодия отпада. Вейпове, балони, къси штракалки, а баласките надолу са разствали като талпи. С тънката усмивка чупят им залъка и не няма да им помогне времето в залата. Който учил, улицата чака. Лакът през прозореца запален нека чака. Дебел си, ама жалък си. Мъфи от под наем в двустаен само с баба си.